Който се смее последен, загрява най-бавно, гласи една стара шега. В случая с мини SUV-тата, най-експлозивно растящия сегмент на автомобилния пазар в Европа, шегата до сега беше за сметка на Citroën. Докато другите се скъсваха да продават модели като Nissan Juke, Renault Captur или Peugeot 2008, в тази компания упорито си залагаха на изпитаните мини-ванове от семейство Picasso. Наистина те бяха съвсем разумни и практични коли, но модата не се вълнува от неща като разум и практичност. Затова накрая и Citroën бе принуден да отстъпи. Ето го и първият резултат – новият C3 Air Cross, който заменя рационалните Picasso с нещо далеч по-емоционално. За да преценим доколко успешно, го сравнихме с един от най-атрактивните играчи в този сегмент – Mazda CX-3. Веднага ще ви направи впечатление, че в Citroën и тук са подходили по свой начин. Air Cross няма нищо общо с доминиращия навсякъде другаде агресивен, спортен дизайн. Вместо това получавате заоблени форми, геометрични фигури и приятна симетрия. Красотата е в очите на наблюдателя, както казват, но на нас лично това решение ни харесва. Първо, тази кола отдалеч се разпознава като Citroën, какъвто далеч не е случаят с повечето други марки напоследък. И второ, по пътищата ни и без това има достатъчно агресия. Вместо това, този повдигнат C3 излъчва добродушие и предизвиква симпатия. Поне у нас симпатия предизвиква и интериорът, със същия свеж геометричен подход. Седалките са удобни, мястото отпред е в изобилие, мястото отзад е оскъдно. Но това е типично за всички в този клас. Багажникът побира 410 литра, забележимо повече от Volkswagen Golf и направо колосално на фона на Маздата, която не събира и 300. Качеството на изпълнение е друг въпрос. Доста от материалите са твърди и евтини на пипане. Дълбоко не одобряваме и решението почти всички функции да се командват от тъчскрина на мултимедията. Можете или да си настроите климатика, или да избягвате дупките между правец и етро поле, но не и двете едновременно. Нашият тестов Air Cross печели няколко точки и с двигателя си. Това е трицилиндров 1.2 турбо с 110 коня и звучи като миксер на фона на добрия стар 2-литров атмосферен мотор в Маздата. Но е доста по-пъргав и между нас казано по-икономичен. Все пак избягвайте базовата версия без турбо, защото въртящият ти момент е толкова малък, че прави от всяко изпреварване адреналиново приключение. Шестстепеният автоматик е на моменти малко муден, но е истински космически скок в сравнение с предишната роботизирана кутия на Citroën, за която не можем да ви кажем искреното си мнение заради забраната на СЕМ за роготни в ефир. Между другото и двете коли обявяват малко над 5/100 среден разход. С Citroën постигаме 7/100, с Маздата 9. Другата силна страна на C3 Air Cross е цената, макар че всъщност зависи с какво го сравнявате. Базовата версия, която не препоръчваме, започва от 28 000 лева, което е с над 8 000 арки над обикновения C3. За турбо с автоматик ще ви трябва 37 000, което вече е доста соленко за малка градска кола. Но за аналогична Mazda с предно предаване ще ви трябват 44 000. Японската кола все пак се предлага и с двойно предаване, докато Citroën-ът е само с предно. Като опция може да поръчате така наречения Grip Control, с който ръчно да базикате настройките на Traction Control-а, но няма особен смисъл. 17 см просвет са достатъчни да се справят с дупки и тротуари, но това не е машина за офроуд, нито пък за спорт. Воланът е твърде свободен и не дава обратна връзка в завоите, колата се накланя забележимо. Което всъщност е добре, защото ако искате спорт, какво търсите при високите кросовери? Вместо това C3 Air Cross дава онова, което от край време сме свикнали да очакваме от Citroën. Удобство. И приятното чувство, че останалите хора вътрешно се усмихват, щом ни видят.